кайте сега. Па тя много напръщела, бре, кърсти! Напръщела и толкова. А как се казва? Клуба, ти. Забравимата! А сега. Незабравимата! Десислава! Суда е Десислава! У историята ке влезе, бре! И всеки я видим, шо ке направим! Шо ке направим? Момчета, толкова хубави комплименти получих от вас. Бих искала да ви поздравя с някоя песен. Някоя македонска! Скъп. Македонска ли искаш? Добре, успокой се малко. Някоя македонска. Успокой се малко. Добре. Ще ти изпееме даже с цялата публика. За цялата публика! Добре. Готови ли сме? Не готови сме. Аз питам публиката, не тебе. Публиката! Айде, бе. Назад, моме канино, немој да одиш подир ме. Да излагаме се. Сега, бе. Не се, Русе! Пачкове! Шен! Бигам! Не се спъни, се прибих! Ами, това беше май с македонската песен. Може и сега някоя странджанска. Ти искаш странджанска? Странджанска искам. Специално за твоя мустак. Харесва ли ти? Много е секси. Подарявам ти го. Аз какво да го правя този мустак? Моля ти се, запази ми, ако ще ми го дадеш накрая. Добре. Сега не знам къде да се го сложа. А, така е добре. Ама той намери къде да се го сложи. Да, давай се. Какво беше сега? Странджанска? Странджанска. Вие нещо ми намирисва, че май на фолклорните области искате да ме изпитвате. Намирисва ли ти нещо? Знам ги всичките фолклорни области. Стига само за столиците да не ме питате. Нема. Всичко ще бъде наред. Добре. Давам смело тогава. Странджанско! Станки на та лице мамо на лимон мериса, на лимон мериса мамо и на жълта дюля. Иди ми я, искай мале белким ти я, да, иди ми я, искай мале белким ти я, да. Уме, едай некоя песен доброжанска. Некъде около полски тръмбеш. Сега, бе. Ти сега малко ме затрудни. Еде. По-добре да ти кажа коя е столицата на Австралия. Пей, чекам да ми пее. Добре. Полски тръмбеш. Добре да е доброжанска, нали? Тярно. Много голяма става доброжата, бе. Виж какво? Що по... Слава, искам да те питам нещо. Ти какво искаш да ме питаш? Що имаш две имена, ма? Деси и Слава. Към кое да се обърна?
Към де си? Де си? Към първото, да. Добре. Благодаря. Де си? Изпей ми едно парче от областта на Тракия. Как няма да ти изпея? Ние в момента сме в Тракийската фолклорна област. Така ли? Да. На всичкото отгоре и в последните години аз съм от Пловдив. О, Майна! Здрасти, Майна! Данилова мама, дома ще Попа, нека да не се е нещо само... Чета много кратката песен. Тракийската много кратка и спя. Ами стига ви толкова. Добре. Бих искала съвсем в края, да, заради вашите много мустаци, хубави... Той вече е всъщност... Внимай, какво ще кажеш, хубави. Перчем. Да, той вече е без мустаци, но и с перчем. Мечтай. Ами много ми приличате така на едни много готини... Внимавай. Хайдутчета. Аха. Що па хайдутчета на умали така? И ще ви спее песента за Делю Хайдутина. Баш за мене. Точно като за вас. Изле Айде, стига ви толкова. Стига ви толкова. Вече хващате гората, защото тук на сцената имам намерение да поканя играта. Айде, чета! Ке умрем за деци! Комиците!